Ще снимаш, ще спре. Да. Какво прави Викито? Какво прави Викито? Какво прави до сега ти? Кой си обърна за първи път? Я да видим. Опаля. Айде, почнахме процедурата. Обаче сега няма листенце да се хване. Ще ли успее? Това беше второ или трето първо обръщане. В рамките на няколко минути вече сме готови. И какво сега? Ще плуваме? Какво? Но това е защото е с екип на Челси. За протокола да се отбележи. Да. Да. И сега какво? И сега какво? Ама Вики, ти само на тя страна ли ще обръщаш? Те как почват? Не са ли обръщат на двете? Обикновено на едната, където се намери някакъв чулъм. Където е по-лесно. Да! Ей! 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 Какво правите? Радва ли се? Пляс ръчички. Говори ли? Защо така ме гледаш? До сега говори. Измори ли се вече? Кой се измори? Ей! Каква гимнастика имаш тук? Да? Тя сега гледа апарат. Да. Ето за предпазване от всичко. Да.